Една риза от Tencel, пада тежко, материята е дишаща, има ето такива плесета, малко по-свободен силует, SM, LXL, 2 пъти XL, има и в ето този коралов цвят. На камерата изглежда по-силен, отколкото е в действителност. Един модел от Tencel, по-спортна, елегантна, много свободна, с паднало рамо. За външна риза, отзад има ето такъв елемент, стои много хубаво, като размер SM, LXL, 2 пъти XL. Едрите дами имаме 2 пъти и 3 пъти XL от този модел риза, която отпред е малко по-къса, отзад е по-дълга в тези два красиви цвята. Това на камера изглежда по-наситено, отколкото е в действителност. Морска вълна, да кажем, такова синьо-зелено, докато това си е тревесто-зелено. Ръкава е отново такъв в викториански стил. По-свободна кройка, който иска може да си подчертая талията с колан, а който желая може просто така свободна и по какъвто начин стои.